Библия. Свещеното писание на Новия Завет. Чете Янко Лозанов. От Марка Свето Евангелие. Глава 5. И преминаха отвъд морето в страната Гадаринска. И когато той излезе от кораба, на часа го срещна един излязъл от гробищата човек, хванат от нечист дух. Той имаше живелище в гробищата и никой не можеше да го върже, даже звериги. Защото много пъти бе оковаван с окови и вериги, но той разкъсваше веригите, счупваше оковите и никой не беше в сила да го укроти. И всякога, нощя и дене, по хълмове и гробища викаше и се удряше с камъни. А като видя Иисуса отдалеч, затече се и му се поклони. И като извика с висок глас, каза: Какво имаш ти с мене, Иисусе, син на Бога Всевишний? Заклевам те в Бога, не ме мъчи. Защото Иисус бе му казал: Излез ти, дух нечисти, от човека. И го попита: Как ти е името? А той отговори и рече: Легион ми е името, понеже ние сме много. И молеше го много да не ги изпъжда вън от тая страна. А там, край планината, пасеше голямо стадо свини. И всички бесове го молеха и казваха: Прати ни в свините, за да влезем в тях. Иисус веднага им позволи, и като излязоха нечистите духове, влязоха в свините. И сурна се стадото ни стръмнината в морето, а те бяха до 2000 и се издавиха в морето. А ония, които пасяха свините, избягаха та разказаха в града и в околността, и жителите излязоха да видят, що се е случило. Дохождат при Исуса и виждат, че оня, който беше по-рано бесен, в когото имаше легион, седи облечен и със здрав ум, и се изплашиха. Ония, които бяха видели, разказваха им как стана това с бесния и за свините. И наченаха да го молят да си отиде от пределите им. И когато той влезе в кораба, оня, който беше по-рано бесен, го помоли да бъде с него. Но Иисус му не позволи, а каза: Иди си у дома при своите и разкажи им какво ти стори Господ и как те помилува. И отиде и начена да разправя по десетоградие какво му стори Иисус. И всички се чудеха. Когато Иисус премина пак с кораб на отсамния бряг, при него се събра много народ и той беше край морето. И ето дохожда един от началниците на синагогата на име Иаир, и като го вижда, пада пред нозете му и го моли много, думайки: Щерка ми е на умиране, дойди и възложи върху и ръце, за да оздравее, и тя ще бъде жива. И Иисус тръгна с него. Подире му вървеше множество народ и го притискаха. Една жена, която страдаше от кръвотечение 12 години и много бе претеглила, от много лекари потрошила всичко, що имала, и не бе получила никаква полза, а беше и станало още по-зле. Като чу за Иисуса, приближи се изотзад между народа и се допря до дрехата му. Защото думаше си: Ако се допра само до дрехите му, ще оздравея. И тоз час пресекна в нея кръвотечението и тя усети в тялото си, че е изцерена от болестта. А в това време Иисус, като усети в себе си силата, която излезе от него, обърна се към народа и рече: Кой се допря до дрехите ми? Учениците му казаха: Ти виждаш, че народът те притиска, а питаш: Кой се допря до мене? Но той гледаше наоколо, за да види оная,
която извърши това. Жената пък в страх и трепет, като знаеше какво стана с нея, приближи се, падна пред него и му каза цялата истина. А той и рече: «Дъще, твоята вяра те спаси. Иди си с миром и бъди здрава от болестта си». Докато той още говореше, дохождат от началника на синагогата и казват: «Дъщеря ти умря. Какво още правиш, труд на учителя?» Но Иисус, щом чу тия думи, каза: «Началнику на синагогата, не бой се, само вярвай». И никому не позволи да върви след него, освен на Петра, Якова и Йоанна, брат Яковов. Дохожда в къщата на началника на синагогата и вижда смущение и плачещи и лелекащи силно. И като влезе, казва им: «Що сте се развикали и разплакали? Детето не е умряло, а спи». А те му се смееха. Но той, като отпрати всички, взима със себе си бащата и майката на детето и ония, които бяха с него, и влиза там, дето лежеше детето. И като хвана детето за ръка, казва му: «Талита куми», което означава: «Момиче, тебе казвам, стани». Момичето веднага стана и начена да ходи, понеже беше на 12 години. И се смаяха твърде много. И той строго им заповяда никой да не знае за това и поръча да й дадат да яде.